Щом сте цъкнали този влог, значи искате да видите Пуерто Рико. Ако е така, останете до края, за да видите всички великолепни места, които видяхме. Когато летиш до такава дестинация, винаги пляскат. Се опитвам да снимам нещо. Ме наядоха сигурно 600 вида боболечки тук. Чакайте, че минават хора и ме гледат странно. Нищо чудно да ме убие някоя змия тук в Пуерто Рико. Включвам се набързо, за да покажа нашата стая. Един рум-тур ще ви направя. Айде, не мога да обърна скапаната камера. Това са моите енгари. Това, на което станахте свидетели, беше нашата стая, която беше просто една стая с легло. Но пък за $20 толкова. След като стигнахме в хотела, си оставихме нещата и излезнахме да вечеряме. На този клип виждате как срещнахме местни и съответно ги разпитвахме какво да правим, какво да гледаме и какво да не гледаме. А пича се оказа всъщност, че е живял в Сърбия и имаше татуировка на сръбски и бившата му жена е сръбкиня. Потанцувахме малко, ядохме пица за $32. След това се върнахме в хотела, нахранихме котките и легнахме да спим. А виж как ти мятат се, дай едно парченце, моля те. Това вече е на следващата сутрин и да, има супер много котки, за разлика от щатите. Оставих ви малко кадри, за да видите времето в Пуерто Рико, тъй като ние бяхме отишли в ураганния сезон. Да, и няма никакви урагани, само дето вали през 2 минути. Фън факт, и на Хавай също вали през 2 минути, но за много кратко време и то само пръска. Иначе първата ни дестинация беше шнорхелинг. Та се гмуркахме с костенурки, но заради това, че валеше и имаше буря, нямаше много костенурки. Но пък все пак видяхме една. След това се насочихме към дворците, които бяха доста известни в Пуерто Рико и задължително трябваше да се посетят. Това беше следващата ни дестинация, за която не подозирахме какво ще ни се случи. Случайно бях видяла в интернет подводна пещера. И тъй като и на двете ни хлопат дъските, решихме да отидем напълно сами, без да очакваме нищо. Реално имаше и турове с гайдове, но на линия сме пестеливи и не отидохме с тях. Малко затънахме тук. Това момче е добре, че беше то да ни помогне, защото... Да ни изкара колата! Да ни изкара колата, защото no way. Thank you so much! You are amazing! Thank you! Изкара ни колата! Те ви обясня накратко какво се случи. Бяхме влезнали прекалено навътре в гората, откъдето ако завали и нямаш подходяща кола, не можеш да излезнеш, защото се парзаляш нагоре. Реално ни предупредиха да излезнем преди да завали, но кой да ги слуша? И така заваля. Мъчихме се с моята приятелка да излезнем, да даваме нагоре, обаче тя колата не върви и пада назад. Тези двама пуерториканци, които видяхте на клипа, тръгнаха 5 минути след нас и ни видяха как страдаме.
То пича се оказа, че идва с такава подобна кола и знае как да я изкара от това място. Мъквам само, че в началото ни беше страх от тях, защото ни гледаха странно, сякаш искат да ни отвлекат и продадат органите в Мексико. Разбира се, оказаха се изключително приятелски настроени. Успяхме да я изкараме, той ни я качи догоре, така дръпна ръчната спирачка, че след това не можахме да я махнем. Та той се връща, за да ни помогне отново. Но важното е, че оцеляхме. След това отидохме на вечеря и пробвахме техни деликатеси. Това е октопод и всъщност доста ми хареса. Не очаквах и толкова пържено пиле да продават, но имаше. Хора, между другото, аз не ви показах, обаче преди да се качим в колата в най-големия дъжд, ние отидохме до една пещера, обаче водна пещера. И трябваше да минем по реката, за да стигнем до пещерата. Искате ли да ви покажа какво се случи с моята джаба? Това се случи. И на същото отгоре, когато те се скъсаха, аз паднах във водата с дрехите и с обувките. В ръка. В ръка. И в момента те са толкова мокри. Аз нямам други обувки. Затова ходя боса. Не знам, много ни е забавно. Другия път трябва да дойдете с нас. Отбихме се в TJ Maxx, за да мога да си купя хавлия и джапанки, тъй като, както видяхте на предното клипче, те се скъсаха във водата. И обувки щях да си купя, но не намерих. Пък и все пак, няма да харчим пари за обувки. Нали сме дошли на бюджетна екскурзия в Пуерто Рико? Ай, да ви кажа, въобще не излезна толкова скъпо. Питам, така ли ходиш по аеропортовете? Да. Така ли изглежда? Не, малко по-налеко. Още малко по-налеко. И всички тия хора да те видя. Ой, папи! Това е следващия ден с нашите нови приключения. Този път отново се насочихме към гора, а бето направо си беше цяла джунгула. Но пък избрахме да отидем с гайд, защото помним случката от вчера. Пътят до крайната дестинация, което беше водопад, беше доста изморителен и труден, тъй като много вали, всичко се хлъзга, аз стъпиш накриво, аз си паднал и се си счупил главата долу. И ни предупредиха да тръгнем абсолютно без нищо, защото е влажно, вали много. Така че представете си, все едно сте в банята и се къпете, само че в средата на гората. Но пък такива гледки, такава красота не съм виждала никъде. Да си призная, повече ми хареса от Хавай. Въобще различно е да го видиш на живо и да го усетиш. Видяхте как скачам за първи път от скала, беше много високо и умрях от страх. А на второто спускане нещо се пребих там и паднах по лице. Но пък беше много забавно и определено бих го повторила втори път. И ви оставих и малко кадри да чуете. Айде, шоферке! Няма само да се возиш. Това ми харесва да се возя. След гората се насочихме към Таргет, мисля, че беше. Може да е било и Walmart. Да си купим някои плодове и неща за ядене. След това решихме да отидем на друг плаж, който пише, че е много красив и интересен. Оказаха се прави. Това на вашите екрани е залезът на плажа. Страхотно. А водата кристално чиста. На всичкото отгоре бяхме и сами на плажа. Водата беше топличка. Гадното нещо е, че на плажа имаше много хапещи мравки и нямаш почивка от тях.
I don't understand, thank you! Как ще ми затворят плажа, бе, човек? Как ще затворят плажа? 6 часа е. 7, айде. Това вече е ден не знам си кой. Супер спонтанно решихме да отидем до съседният остров, тъй като се водеше един от най-хубавите плажове в света. Реално Пуерто Рико беше заобиколено от 2 други острова около него. Нямахме време да посетим и двата, затова избрахме този с плажа. Докато на другият можеше да се качиш на каяк, когато слънцето залезе, и да се движиш в флуоресцентни води, което означаваше, че водата светеше в различни цветове. Това май личи ли, какво е? Не знам как му викат, но се е развалил, защото миналото гледам го ядох. Я. Давай, можеш. Защото снимам всички. Да. Ние се надуша, ма иначе навънка вали порой. Денят ни беше кратък на острова, тъй като и двете не си падаме много по леженето на пясък. Но пък беше наистина много красиво. Това вече е навръщане с ферибота към Пуерто Рико. Кучи студ беше вътре, както винаги, не знам защо очаквах друго. То тия дни въобще не ни валят. Не. Беше ни поне забавно. Да. Така, искам само да кажа, че ако някога пътувате с Аделина, моля ви не дейте, това е най-голямата ви грешка в живота. Значи не можа да си го начеше, ама изкара тук в Столипино в Пуерто Рико. Направо казвам ви, наркоманчета и после тревоманчета. Аз не мога да се отърва от тях. Да гледам се това прилича на Кириповци. Махалата в България, в София, навсякъде. Това ми е махалата. Не е нормално тия мексиканци да живеят така. Пуерториканци. Те се сещат. Отпусни го това да мине. На испански. Гледай го пътува, сега ме спре. А знаете ли какво стана преди малко? Единия ми предлагаше пари. Аз ви казвам, това е ужасно. Но пък има порта. Не порта. Каква беше думата, бе? Коя дума? Замък. И знаете ли кое е по-забавното? Че тук можеш да видиш котки и кокошки да си играят заедно. Да. Това е най-голямото забавление. И гледайте, погледни само, какво е това, дето виси от небето? Аз просто... не знам. Как е възможно тези хора да живеят? Ето хората си чилват. О, да, чилват си. Те сигурно са на 4 дибълса. Мале. Мяу. Да, котка мяса на пантера. Мале, виж очите. Румейна котка. Виж очите. Аз много се преценявам всяка го гледам това. Си го купен. Прави съм. Приготвя се за Хелуин. Да, не забрави, че за Хелуин. Това не е истински. И това вече е последният ден от моята екскурзия в Пуерто Рико. Да, и това са други момичета, които срещнах последния ден, тъй като моята приятелка тръгна един ден по-рано. Аз си беше наумила, че ще остане още 2 дена в Доминиканската република. Това аз ги срещнах и останах с тях. И искам да ви кажа, че това е най-забавното нещо, когато пътуваш. Срещаш различни хора с интересни истории.
все още имам приятел, който срещнах в Хавай. Това беше напълно случайно. Чувам се само да кажа, че летищата ми станаха моят втори дом вече. Аз просто съм всеки ден, постоянно по летищата, с одеялото, чехлите и чорапите. Не знам. Миналата година никъде не бях излизала, тая година вече съм прелетяла сигурно над 100 000 км. Но пък не е забавно. Това, което искам да кажа е пътувайте, не спирайте да пътувате. Така се обогатявате с различни култури, истории, научавате нови неща и срещате прекрасни хора. Винаги има начин дори да нямате средствата. Аз също ги нямах, но с упорит труд всичко се постига. Един ден, когато се обърнете назад, ще знаете какво сте посетили, какво сте видели и спомените ви.